момент съм съсредоточила върху това да си завърша висшето образование и по-скоро за момента не мисля да се връщам на волейболния терен. Проблема според мен на женския национален отбор е по-скоро, че не знам, някак си не ми харесва колектива. Ако трябва да гледам обективно на първенството, което е в момента в България, първенството, което е в чужбина, разликата е много голяма. Никой не е казал, че е лесно да има толкова жени на място. А да си треньор и да се оправиш толкова жени, още по-трудно най-вероятно. Дами и господа, здравейте! Вие сте с подкаст Марица. Днес Виктория Григорова ни е на гости. Вики, здравей! Добре дошла! Добре заварила! Дай да кажем сега колко е несправедлив живота. 15 години успешна спортна кариера. Беше добре позната в едно затворено волейболно общество, да кажем и спортното общество. И в един момент се появи в едно реалити и общо взето твоята популярност придоби съвсем различни измерения. Да направим разликата за по-добро ли беше тази популярност или може би ти дойде в повече? За съжаление си много прав. Хората почнаха да ме познават като Виктория от Игри на волята, а не като Виктория Григорова, която има една, да кажа, доста добра кариера във волейбола. Поиграла съм, видяла съм, походила съм по света и така нататък. Но да, моята слава дойде точно от реалити формата, в който участвах. Не мога да кажа, че славата ми се отразила зле. Да, имаше един момент, в който наистина имаше много хейт, който се изсипа и който и да кажа, че това не му влияе, ще излъже. Наистина в даден момент това нещо влияе, но времето минава и осъзнаваш всъщност колко позитивни неща се случват покрай това нещо. И общо взето така. Но да, станах известна. Не само аз, и Владо Николов по същия начин влезе в едно реалити и хората го познават като Владо Николов от фермата, а не като Владо Николов, дългогодишния капитан на национален отбор и така нататък. Да, ма ти сега се сблъсква с три свята, нали? Чисто спортния, в който ти си живееш най-активно. Не мога да кажа, че си преминала в реалния живот, защото ти направи един преход към реалния през реалитито. А те също са доста различни. Абсолютно така. Хората по принцип този преход го правят много така, как да кажа, плавен. Аз с гръм и трясък. Брутално го направи. Аз го направи с гръм и трясък, да. Аз бях казвала, ако ми се обадят от предаването, ще почна да мисля за бъдещето. И той така се случи. Те ми се обадиха и буквално с гръм и трясък от едното в другото. Като излезе от реалитито, каза, че след нова година ще имаш по-така яснота дали твоята кариера ще продължи. Нова година мина, ако взето имаш ли някаква яснота? Ами така е, нова година мина. Наистина в момента съм съсредоточила върху това да си завърша висшето образование и по-скоро за момента не мисля да се връщам на волейболния терен. За съжаление, за добро или зло, за момента решението ми е такова, но пък за сметка на това, ето днес ще имам възможността да отида и документирам мача на момичета, с които съм играла рано до рамо, което също не е лошо. Да, пак по някакъв начин си вътре в играта. Това за НСА е много хубаво. Общо взето, нали, нормално е човек 15 години отдал на волейбол, след това да остане под някаква форма в този спорт, но ти как го усещаш? Работата с деца и след това, нали, трябва да има общо взето някакъв плавен преход. Не можеш да отидеш да станеш старши треньор, примерно, на ЦСКА. Естествено, обаче не знам аз дали ще имам волята да направя, не да направя, по-скоро да стана треньор. Правила ли си опит, между другото? Поне малко, да влезеш в залата, да една тренировка, да помогнеш, да погледнеш. По принцип съм помагала на тренировки, защото съм ходила, примерно лято, като се прибирах в София, съм ходила да тренирам с деца, имах една позната треньорка, тя няколко пъти ме помоля да ходя и помогна. Да, помагала съм с тренировъчен процес, но дали ще мога да се правя сама и наистина дали имам волята или искам просто да е нещо свързано спортно, да не е треньорство. По-скоро сега в момента съм се насочила на там. Дали ще е спортна журналистика, дали ще е нещо като коментатор, нали, от някъде да тръгна там. Определено спорта ми харесва, имам спортното образование и то не е само волейбол, нали, общо взето имам понятие от всеки един спорт. Така че по-скоро в момента съм се насочила някъде на там. Много волейбол ще говорим. Нали? Няма къде да избягаме от тази тема, но върна се от Мексико преди няколко дни. Айде сега да си припомнеш първото ти пътуване до Мексико 2009 година. В един друг живот ли беше това? Когато си взех билета и когато тръгнахме за Мексико, всъщност направих така едно връщане на лентата назад и осъзнах колко много време е минало от първото ми стъпване в Мексико и имам чувство, че беше в някакъв друг живот. Нали? Това беше първият ми сблъсък с националния отбор на по-високо ниво. Нали, на такъв... Нека да кажем на зрителите, да. 2009-та световно първенство, четвърто място. Да, 2009-та световно първенство, четвърто място и това беше
първия сблъсък на нашия набор и нашия национален отбор с световни грандове, като Штатите, като Куба, като... Ние с Колин играхме, с Холандия. И общо взето всеки един противник, който се изправихме, ние го победихме. И наистина Мексико винаги ще остане в моето сърце като една специална дестинация. И да, има тук също можем да направим разликата между живота на професионалния спортист и не бих казал обикновения човек, тъй като не всеки обикновен човек може да си позволи да отиде до Мексико, но какво знаят спортистите за дестинациите, където пътуват? Ти си отишла в Мексико, знаеш летището, знаеш хотела, знаеш залата и чао. Да. Този път вече как беше? До там се изчерпвам. Аз в Мексико бях видяла престъпността в Тихуана, пустинята от Тихуана до Мексикали и общо взето там се изчерпваме. Летището, залата и обратно летището, както ти каза, и пътя едвентуално до там. Докато сега беше много по-различно. Сега имах време да гледам, имах време за култура, имах време за да видя как живеят, да вляза в тяхната среда, да вляза да се сбутам с местните, което няма нищо общо. Да, ние мога да кажем, че сме били тук, но всъщност какво сме видяли от тези места? Залата и хотела. Добре, още няколко думи за Мексико, това, което сега ти хареса този път. Мексико, много неща ми харесаха. Първото, което е Мексико Сити, изобщо не ми хареса, но аз това впечатление вече го имах и отпреди това, защото аз също съм ходила още два пъти там. Бяхме и с женски национален отбор, играхме Гран При там един път. Така че с Мексико Сити също съм била. Първи път не ми хареса, сега не ми хареса, но сметка на това ми харесаха пирамидите, сметка на това ми харесаха водопадите. Хареса ми Плая Дел Кармен, което го сравняват с българския Несебър, нали? Да, далече от сравнение, но да кажем, че това е българския Несебър на Мексико. Общо взето природа има уникална, водата има уникална, цветовете са... Общо взето Мексико е едно прекрасно цветно място, но мексиканската кухня омръзва доста бързо. Да, и твоите възприятия вече са малко по-различни. Да. Сега имаш време, не бързаш, не си притиснат от график, от тренировка, никой не те ръчка за нещо или не, нямаш точно определен график. Общо взето се шляеш, наблюдаваш, събираш спомени и приятни емоции. Добре, пак за волейбол малко. Кариерата в националния отбор е така доста сериозна и то като време траене. В момента пак имаме треньор чужденец. Твоето мнение като човек, който си бил вътре в кухнята, доколко всъщност българина е склонен така да приеме това чуждо влияние? Общо взето ние така сме малко хора със самочувствие, нали? Ние сме ги учили на волейбол, тези италианци, нали? Това са едни клишета, които леко остаряват, но все още така съществуват и хората си ги мислят. Ние спрямо чужденците толерантни ли сме и съответно как така, слушаме ли? Въобще разбираме ли? Аз мога да кажа, че особено в този случай да, слушаме, защото той е един треньор, който е с отговор в момента женски национален отбор. Да. Той е един треньор, който има една добра кариера, едни добри успехи в клубовете, в които е бил, така че момичета според мен ще му вярват. Проблема според мен на женския национален отбор е по-скоро, че не знам, някак си няма, не ми харесва колектива. Сега това естествено е лично мое мнение. Не е нещо повече, но не знам, все нещо не ни достига. Какво не ни достига? И нали, сменихме и доста треньори, общо взето този национален отбор е, те са едни и същи момичета, нали, просто се въртат по някакъв, нали, все пак сме и жени, една се излиза, защото се жени, и друга се връща от бременност и така нататък. Сега тези неща няма как да ги пренебрегваме, но общо взето ядрото на националния отбор е едно от доста време. А какво ни достига след смяната на толкова треньори, не мога да кажа аз. Не съм специалист в случая. Да, добре, няма. Това дали е българин или чужденец, в случая не оказва решаващо. Според мен не. Според мен не оказва влияние. Както видяхме, имахме и българин треньори, имали сме и много чужденци треньори. Дори Драган Нешич, който нали, е някъде по средата, нито е българин, нито е чужденец. Нито е чужденец, да. Но просто не знам, нещо липсва на този отбор. В интерес на истината има много млади момичета, които влизат сега те първа, които може да са бъдещето на националния отбор. Така че нека стискаме палци, нека се надяваме, че рано или късно този отбор ще вземе заслуженото. До колко фактора момичетата, които са в националния отбор да играят в чужбина, общо взето определящи, си играла в Румъния, Турция, Франция и Белгия? Ами ако трябва да гледам обективно на първенството, което е в момента в България, първенството, което е в чужбина, разликата е много голяма. Че ново момиче, колкото може да натрупа опит в чужбина, този опит няма как в момента да го взема от България. И такива са фактите, да. Марица Пловдив може би единствения отбор, който момичетата могат да имат някакъв опит и то благодарение на това, че играят Шампионска лига. По-високо ниво. Да.
А ако трябва да бъдем честни, в останалите отбори няма как да израстваш. Да, има как да израстваш, ако си на 15, примерно до 16-17 максимум. Но след това си взема общо взето всичко, което може да вземеш в България като опит и трябва да излезеш някъде в чужбина. Добре, от изредените държави, които нали, ти поигра, в коя се усещаше най-различна и съответно къде пък се чувстваше е така най-добре? Ами не мога да кажа някъде, че съм се чувствала много различна, защото аз по принцип бързо се адаптирам. Аз никога не съм имала проблем с адаптацията. Може би най-странно ми беше първата година, когато отидох в Турция, но това беше, нали, още, да, турския волейбол беше на много сериозно ниво, но да кажем, нямаше толкова чужденки, все още не бяха навлезли. Не съм много млада. Все пак. Така че, когато отидох, може би там в началото ми беше най-големия шок, защото, нали, ние сме си други разбирания за тази държава, нали, от историческа гледна точка, но... Пак казвам, турците са много топли хора и ме приеха добре, но там може би ми беше най-тежко и момента, в който, нали, те не празнуват Коледа, а ние на 24-ти всъщност имахме бъдни вечер, имахме контролна среща вечерта, може би там ми беше най-тегаво. А Франция и Белгия като държави, които общо взето са така европейско ниво? Франция и Белгия мога да кажа, че сега, ако трябва да направя съпоставка, примерно от белгийския отбор с това, което съм видяла тук в Марица, белгийският отбор не може да стъпи като организация на Марица. Не, аз как по-комплексно да коментираш нещата. Не само организацията на отбора, ами примерно ти как се чувстваш чисто битово, в крайна сметка. Едно е да живееш във Франция или в Белгия, друго е да обикаляш тук улиците и да някъде да паркираш. А чисто битово, не ми харесва какви са им глобите в двете държави за направено паркиране, само мога кажа със сигурност. Но това са две бели държави, нали? Аз Франция фанех по COVID време, което е много различно от Франция, както е в момента, защото. Когато бях аз там, всичко беше затворено, работеше магазина и аптеката. Защото зато живота ми се въртеше зала, магазин, аптека, магазин, хотел, зала. Още зато това беше местата, на които обикалях, то друга да нямаше наистина къде да отидеш. Но пак казвам, това и Белгия фанах малко така по-късен, нали, следващата година на COVID, което беше една идея по-отпуснати мерки, нали, имаше някакъв социален живот в цялата работа, но това са бели държави. И това отиваш. Знаеш къде да пазаруваш, знаеш какво да правиш, чисто е, подредено е и така нататък. Така че това са просто бели държави, в които си играе волейбол. Пропуснах нещо, когато говорихме за това какво е влиянието на треньора. Дай да поговорим малко какво е влиянието на колектива, защото ти каза, че те в момента спойката не е добра. Да не говорим за националния отбор, за всеки един клубен отбор. Вики, толкова жени на едно място не е лесно. Та съблекалня е... Никой не е казал, че е лесно да има толкова жени на място. А да си треньор и да се оправиш толкова жени, още по-трудно най-вероятно. Не знам, мисля, съм била от другата страна, не мога да коментирам. Но, пак казвам, винаги има начин как това да се случи. Щом преди години сме го правили и преди години сме имали невероятни успехи с националния отбор, защо да не се случи и сега? Доколко сте суетни всъщност? Да, ще дам и пример, нали? Не говоря така на хаос. Начинът по който изглеждате по време на телевизионен матч е по-различен от един обикновен матч. Няма как една жена да изглежда зле пред камера. Това просто е допустимо. Дори да най-малко суетната жена, тя пак ще положи някакво усилие. Все пак я дават по телевизията. Не се знае кой ще види. Може да види някоя любов. Мисля, няма как. Това е част от нас. Все пак ние сме жени. Да, спортистки сме, но сме и жени. Сега, да кажем, че си леко встрани от волейбола, но много леко, защото ти си постоянно в залата. Пак да кажем, колко ти е различна нагласата, като влезеш в залата. Сега, примерно, редовно идва тук до Пловдив за мачовете от Шампионската лига. Да. Нали, влизаш в колодрума, осветлението, публиката, еуфорията, на теб децата те скачат по главата, искат снимки, искат автографии. Ами, много е странно, защото аз не само женски мачове влезех, а няколко мъжки тази година. Общо взето аз като вляза и мача е някакъв напрегнат, аз едно съм вътре в игрището. Пак и почвам да се треса по седалката. Нали? Аз съм свикнала да изпитвам тази емоция, гледайки отстрани. И винаги съм свикнала тази емоция да изпитвам, а не да я гледам. И много по-различно е. Смисъл, поглеждаш играта от различна перспектива е просто. Но емоцията си е съща. Смисъл, емоцията ги, като влязе и почва да сърбат ръцете, да взема стопката, нали? Това е неизбежно след толкова години. Добре, да те върна към прехода към реалния живот. Нали? Казваш тук вътре настройката, емоцията по-различно е, по-съсредоточена някакси в тая положителната емоция, която се случва. Да, ама всичко това, което ти си свикнала като начин на живот, пък не ти ли попречи малко, когато отиде в една друга среда? Нали? Ти искаш да си живееш по тези твоите правила.
на спортистите, на тази дисциплина, на тези взаимоотношения. Да, но те са само в ония другия свят. Да, те първо го разбирам. До сега не съм се сблъсквала с такова нещо или поне не за толкова дълго време, защото моят живот е бил, нали, примерно 8-9 месеца сезон, след това няколко месеца почивка и след това се почва подготовка на ново. Защото аз имам няколко месеца, в които да отида на море, да си почина, да поддържам някаква форма и след това влизам отново в същия режим. Е, дадено, сега не е точно така. Сега се опитвам да живея като нормален човек, нали, хода в университета, гледам си, прибирам се вкъщи, чиста, оправям, нали. Може, защото рутината на спортиста и рутината на обикновения човек е коренно различна. Да, ако трябва да бъда честна, малко ми липсва това сутрин да стана, се изпия кафето, отида на тренировка, след това да се прибера, се обядвам и знам, че трябва да отида на втора тренировка. Защото това е нормалното ежедневие на един спортист. Е, да, но сега е по-различно. Ние не сме жълто предаване. Аз, тъй като искам да развия темата, ще питам реално с какъв статут си в момента. И въпросът е продиктуван от това, че както срещаш затруднения за прехода, общо взето такъв тип хора срещат затруднения и после вече в личните си връзки. Дали ти трябва да намериш някой от твоя свят, поне такива са ми наблюденията, може и да греша. Защото реално човек трудно би ти издържал на темпото, на навиците, дори на фасоните, ако трябва да сме честни. Трудно е. Трудно е да си бил спортист и да намериш човек до себе си, който не е бил спортист, защото той наистина те разбира. Моя горчив опит понесе очи така. И имала съм хора, които не са от тези, не само от тези среди, просто хора, които не са занимавали със спорт. Е, няма как да се получи. Вие просто вибрирате на различни честоти. Нали? Сутрин аз събуждам и вече съм готова, скачам да ходя да тренирам, да правя нещо, така, така. О, сега ли точно? Не. Е, да, да, обаче, нали, това минава с още един час, вече аз съм още като енергийна бомба. Не. Нещо трябва да се случва. Е, да, да, обикновените хора не са точно така. И мога да кажа обикновените хора, които не са се занимавали по някакъв вид, по някакъв спорт или просто да са били професионалисти. Просто е много различно. В спортните среди си известна с наследение прякор пушката. Надявам се, че си свикнала с него и си го приемаш. Абсолютно. Не, мисълта ми е, че все пак тази обвързаност със спорта, общо взето, е много дълбока. И в момента това, което казваш, нали, аз съм в NCAA, ще опитам това, ще опитам друго, общо взето, не знам, ти имаш ли някакъв избор въобще да излезеш от спорта? Ами ако трябва да бъда честен, не знам дали искам да изляза изцяло от спорта. Спорта е моят живот. Това съм правила откакто се помня до преди няколко месеца, общо взето съм се занимала. Живота ми е бил волейбол, зала и пътувания. Това беше моят живот. И не можеш да излезеш толкова рязко и примерно от сега от волейболистка да стана, примерно, IT специалист. Няма как. В смисъл, ти си свикнал някакъв начин на живот, някакво ежедневие и това ежедневие малко или много искаш да останеш някаква частица. Точно това казвам, че в момента съм средоточила, може би да запиша магистър спорт на журналистика. Нещо пак да е свързано с спорт. За тренировството за момента, нали, както казах още отдеве, не го обмислям, но знае ли човек? Нали, никой не знае какво ще му се случи утре. Може, утре излезе някаква възможност да реша, че искам се занимавам и да ми хареса. Добре, дай да приемем, че примерно ти си от едно поколение, което приключва с професионалния спорт и ето търси своето място под слънцето, свързано с спорта. Видя много. И в Марица, и в чужбина. Не може ли точно вашето поколение по някакъв начин да превърти играта и Марица да не е единствената? Нали? По някакъв начин да се промени финансирането, имам предвид частните инвестиции в волейбол. Конкретно за женския волейбол говорим, защото, нали, ти сама каза, там нивото е... Да. Почаква критика. Така, как могат да се случи нещата? Мога от твоята гледна точка. Насякъде нещата могат да се случат, ако има... Ти е с пари, е ясно, нали? Просто това е, тъжната истина е това. А ако има достатъчно финансиране, ако има достатъчно спонсор един отбор, ето, факт е, Марица. Не само Марица, ето и Пазарджик. Що Пазарджик 2016 година, откъде тръгнаха? Те тръгнаха от нищото. Те тръгнаха от втора дивизия с някой... И в момента къде са? И в момента Пазарджик играе половината национален отбор. Просто, ако има финансиране, има правилен менеджмент, всичко е възможно. Да, но доколко, примерно, имахме една инерция и сме използвали, да кажем, че школите са ни пълни и общо взето има деца, които, нали, има конкуренция между тях, могат да израснат, да станат добри състезателки и да по някакъв начин да дигнат нивото. Защото, честно казано, за мен дори и това, че бълвахме таланти, общо взето темпото намаля драстично. Естествено, че намаля, защото тези таланти, нали, стигат до, примерно, да кажем, до една старша възраст и след това какво да правят тези таланти? След това няма женски отбор, където се развиват, няма откъде да се изкарат
финансовото, нали, няма какво сложа на джоба. Нали, няма как, като имаш една, един процеп между старша и жени, нали, трябва да е някакъв страхотен талант, някой да го види отвънка и да го издърпа навънка и тогава може би ще стане. Но къде да продължи това дете? Да, то може да е талант, може да е уникално, може да е, нали, най-хубав хубавото дете, най-добрият талант е. Обаче то няма къде да продължи своята кариера. Друго са си тега. Ти е един от вариантите, не ти ли е менеджер? Така казах, не се знае коя врата ще се отвори, на къде ще се отвори. Аз вярвам, че точно какво трябва да се случи, то се случва. Както се случи в реалитито, така ще се случи най-вероятно и сега. Моята посока ще си я намеря по един или по друг начин. Да, ти имаш опит от това, че си играла в чужди отбори. Наистина, доколко е важна ролята на менеджера? Много е важна ролята на менеджера. Много е важно точно този човек да те прати точно там, където трябва. Нали, не да те прати някъде, където той ще си вземе своя процент, а да те прати някъде, където ти ще можеш да изкараш максимума като състезател. Защото ако проведеш едно 17-годишно момиче на един треньор, който е треньор, примерно, за готови състезателки, той няма какво ти даде. Нали, той може да ги нареди, да им каже, тук ще направиш това, тук ще направиш това. Но кой ще даде техниката? Кой ще даде добрата физическа подготовка? Кой ще даде дори малко психология в цялата тази работа? Нали? Едно младо момиче, ако го изкараш в неподходящия отбор след първата година, то може да ти каже, ми съжалявам, обаче на мен не ми хареса, аз приключвам. Само неподходящия отбор или примерно неподходящия момент? Защото то е хубаво младо момиче, ама наистина като не е готово. Да, за това казвам, че младото момиче е много, много така деликатна ситуацията. Първо трябва да намериш хубав треньор, който може да я даде и да я научи. Където ще има опит, нали? Където няма да излезе на първия матч и да едва ли не да ти си чужденка, айде излизай при 20 точки. И така казвам, моментът е много деликатен, така че ролята на менеджера е изключително важна. Още малко за националния отбор. Добре. Просто има доста сериозно отстъпление. Нали, 22-а година определено не беше никак успешна. Ние станахме 17-те на световното, 13-те на Лигата на нациите. Това, според мен, потиска и самите момичета вътре в отбор. Нали? Но трудно е след това да излезеш и пак да кажеш, дай, ние се борим за някакви по-такива сериозни позиции, ние имаме традиции. Общо взето, трудно се връщаме в играта след едни такива доста сериозни неуспехи. За мен е момента, на който най-много тежи на момичетата, беше европейското в Пловдив. Според мен този момент беше най-тежкия за националния отбор. Това лято не казвам, че имаме някакви успехи и добро класиране, доста сме далеч от това. Но за мен това беше най-тежкият момент, защото тук очакванията за момичета, за отбора, за треньора, града, да. България, всички очакваха нещо, а те за буквално за малко не се справиха. Този момент беше тежък и да, когато има очаквания, и особено очаквания от големи състезатели, които играят там, защото всички тези момичета играят по едни от най-добрите отбори в Европа. Така че има очаквания и определено националната фанелка тежи за всяка една от тях. Пак да направим една съпоставка между момичетата от българското първенство и тези, примерно, които се прибират в чужбина. Тук, в нашите клубове, мислиш ли, че всъщност девойките получават достатъчно тактическа подготовка? Общо взето знаем. В момента насякъде работят, както казва един от нашите треньори, работят наочно. Има си статистици, има си анализатори, общо взето преди мач ти се прави един пълен разбор, дават и са посоките. Тук в България децата колко са подготвени? Не са. Изобщо не са подготвени. За съжаление, кой отбор в момента има статистик? Кой отбор преди да излезе матч или седмицата преди да е матч, гледа видео, гледа статистика, гледа цифри, посоки и така нататък? Добре са? Добре де. А до там? Нещо, Левски, ЦСКА, не знам, не съм, нямам наблюдение. Може би да, може би Левски също го правят. Да, ние Левски пропуснахме в интерес на истината и там... Там също мога да кажа това, което съм видяла, че школата на Владо Ников също върви доста добре. Защото аз лятото имах, малко смених темата, лятото имах възможност да тренирах на Геритич парк, където всъщност правят фитнес момичета, момчета, мъже и абсолютно всички. Нали, аз видях едни, може би, 14-15 годишни момчета, може и по-малки да бяха, които имаха такъв кондиционен треньор ги караше да правят такива неща, които аз на техните години не съм си помислила, че мога да направя. Даже до ден днешен някой от тях не съм сигурна дали мога да направя. Но тези момчета имаха кондиционен треньор, който работеше специално с всеки един от тях. А това е безценно на тези години. Нали? Да се научиш как да не си струшиш тялото, докато нали, достигнеш високо спортно майсторство, дай Боже. Това е безценно. Но да, тук си прав. Може би Левски и Марица. Но
но така като гледам женското първенство, най-вероятно друг няма. А това е вече неизменна част от волейбола. От кой зависи това? Преди време на твоето място Пламена Миткова беше световна шампионка в дългия скок и нейният треньор каза, просто държавата трябва да помага точно с такъв тип софтуер. Нали? Те да ни подсигурят треньорите да са достатъчно образовани, грамотни, да имаме, да разполагаме с техника, а пък вече клубовете, дали ще бъдат частни инвестиции, дали общинска помощ, нали? Общо взето трябва да се получи някаква симбиоза. Пак опираме до финансова част. Нали? Ти за да имаш нормален анализ и да имаш статистик, да имаш всичките тези неща, до които говорихме, пак опираме до там, че трябва да има един човек, седнал зад един компютър, който да получава една заплата. Нали? То не опираме само и до техника. Нали? Да, окей, техника, ще вземат ключа за статистиката, да не казваме кой, ще вземат един компютър и една камера. В принцип на статистика това му е нужно и да знае как да работи с цифрите. Обаче пак опираме, че на този човек трябва да му се плати, за да си върши работата. Доколко българин има спортна култура? Сега ние с теб си говорим и такива по-специфични неща и примерно хората, които се интересуват от спорт, в частност от волейбол, ще не разберат какво си говорим. Така е. Но доколко пиара на спорта трябва да бъде променен и съответно хората да имат идея как съществува това нещо? Нали? А още взето ти се сблъска с хейта. Хората, които инвестират в спорта, те са нон-стоп в хейта. Той взимал еди кой си отбор да открадне. А, хора, те, някой дава пари, за да съществува това нещо. Ама нека краде, ако ще дадеш, ще спонсорира и някоя момиче ще излезе или примерно трима човека ще излязат от този отбор и след това ще влязат с националния отбор на България. Защо да не? Стига да се дава нормално. В такава държава сме, че почти всеки краде. Просто хората да имат малко по-реална представа за това как съществува спорта, как се издържа, как функционира, как живее. Хората нямат никаква идея как се случват тези неща. Те си мислят, че спорта си штракаме с пръст. Нали? Всеки един спортист е общо взето ходи си там, тупка си топката или скача по топката, бие по топката и това е. Даде, обаче с живота на един спортист е много далече от това. Живота на един спортист е лишения. Далече си от семейство, приятели, загърбваш личен живот. Общо взето загърбваш всичко в името на спорта. Но пак казвам, това може да го осъзнаеш, ако си бил, би бил някога спортист. Да, всъщност на другите хора трябва ли да им се обяснява или по-скоро? Ами който ще те разбере, ще те разбере. Който не те разбере, всъщност за какво трябва да даш обяснение. Добре. Вики, благодаря. Ти така на мнение на труп опит, в смисъл такъв, че дори започна да изказваш мнение на политически теми. Не ми се искаше да влизаме в... Еми, не беше много, да. Да кажем. Не, става въпрос, че нали, аз виждам, че има някаква промяна в тебе, но тя е за положително и общо взето пак спорта е водещото. Нали, пътеводната светлина. Аз съм за българския спорт, за българския волейбол по принцип. Пак казвам, това е нещо, което ме вълнува и нещо, което никога няма да ми омръзне. И дори да нямам нищо общо с спорта, нали, се надявам, че няма да се получи така, пак ще ми интересува какво се случва с българския волейбол, защото това е нещо, което съм правила цял живот. Ай, не правя нещо по-различно сега. Кажи, че Пловдив е най-хубавия. Хайде сега. Не мога, значи, родена съм в София, тя ми е на сърце, живя съм в Пловдив 5 години и той ми е на сърце. Просто сега не мога да правя такива изказвания. Пловдив ми е любимия град зимата. Хайде така ще кажа. Добре, благодаря ти много. Дами господа, Виктория Григорова, пушката ни беше на гости. Всичко добро ти желая. Благодаря и на теб.